Добър вечер, уважаеми зрители! Днес ще бъде една вечер, която не знам дали ще бъде добра, но ще се опитам да ви извада от розовите сънища, в които всички се вкарваме. От онова самоуспокоение, в което Зорлем се набутваме и понякога жестокия живот не изважда с много сериозна скорост. И бих казал за много дълго време. Искам да ви покажа едно момиче. Едно прекрасно българско момиче. Това е 18 годишната Андрея Руменова. Но понеже вече не я няма, е по-точно да кажем, че това беше 18 годишната Андрея Руменова от село Галиче, община Бяла Слатина, област Враца. Гледайте се в нея, уважаеми зрители. Вижте очите й, също бивши, защото вече ги няма. Това красиво момиче беше малтретирано, след това изнасилено и накрая убито от един изверг. Момиче, което се стреми да живее по правилата своя нормален живот. Което се стреми да завърши средно образование в същата година. Което си има сериозен приятел. Което планира да започне своя истински живот заедно с любимия си човек. Това момиче, което вече го няма, имаше и баща. Скромен, но добър и работлив човек. Работи много за да изкарва пари, с които е помагал на дъщеря си. Поддържа доколкото може къщата, а с нея и истински родителски отношения със своята дъщеря. Може ли обаче човек да живее по правилата в нашата иначе хубава държава? И да очаква да бъде оценен и поощрен от обществото. Сигурно, малцина от вас ще кажат може. Още по-малко от вас дори биха казали по-категоричното трябва. Ще изкарат редица патриотични, общочовешки, хуманни аргументи. Имам за вас обаче една лоша новина. И тази новина е, че ако имате смелост и се вгледате в очите на това момиче, ще видите в него очите на собственото си дете. Ако смелостта ви е още по-голяма, ще видите в очите на бащата на това дете в този празен поглед на унищожение от един изгвер живот, собствения си поглед. Защото, когато отвръщаме глава на страна и казваме, това не ни засяга, когато си мислим, че това се случва само по телевизията, в лошите книги и в тежките романи, ние всъщност грешим. Защото полека това стана нашия живот. Нека се замислим в каква държава живеем. Има ли смисъл човек да бъде добър, да спазва правилата? Има ли смисъл да дава своята енергия на обществото? Има ли смисъл да възпитава в своите деца ценности, вяра, почтенност, добри обноски? не трябва ли да възпитава ръгане с лакти, агресивност, да прави своето дете по-конкурентно способно на днешното българско общество. Всъщност, когато говорим за общество, ми се струва, че трябва да кажа няколко думи какво е нашето общество днес. Истинската диагноза обаче не розовите очила, които срещат от останалите медии и не розовите сънища, в които сами се вкарваме, докато не прогледнем в реалността, зашлевени по начин, по който беше зашлевен бащата на това момиче. Имаме ли служби за сигурност? Имаме. Те обаче, особено върховете на тези служби, не работят в интерес на обществото. Не работят в интерес на хората работят в интерес в най-добрия случай на разни економически субекти или в частните си интереси. Дали ще има повече от 1% от всички вас, които да кажат, че са спокойни, че тогава, когато могат да и трябва да разчитат на подкрепа от българските служби, пак говоря за главата на българските служби, не за обикновените служители, пред които се прекланям и които много по-добре от мен знаят, че тая диагноза е истинска, да разчитаме на подкреп. Заслужава ли си ние да даваме нашата подкрепа за всичко това. Какво се случва в българската политика? Можем ли да кажем, че решенията се взимат от независими, от самостоятелни хора? Виждате ли в погледите на хората, които кръстосват българския парламент, убеждения в това, което правят или виждате нещо друго? Виждате ли свободни, достойни хора или виждате едни зависими хора, чиято единствена цел е да могат да изкарат още няколко години за радост на техните семейства и малки кръгове около тях. Тези хора в голямата степен, скъпи зрители, не разполагат със себе си. Те са сенки, фон, отражения, бледи, несъстоятелни на други хора, които седат зад кадър. Имаме ли върховенство на закона в нашата държава? Мисля, че този въпрос дори е срамно да бъде задаван. Не стига, че законите не гарантират справедливост, а в допълнение и съда, и в съда има привилегировани, често на финансова, често на друга иерархична основа. Това ли е справедливото общество, в което всеки един трябва да очаква бърз и справедлив съдебен процес и пред който всеки трябва да бъде равен, пред съда, когато се явява за тези дела? Имаме ли дори наченка на подобна ситуация в България? Преди много години, скъпи приятели, иронично подмятаха как циганите се продавали за кебабчета на избори, за бири, за тениски. Имаше какви ли не подмятания. Тогава нямаше социални мрежи, но снимките на вестниците изобилстваха с едни привидно щастливи за тези 2-3 минути, Свободна консумация, иначе безгрижни хора. Промени ли се нещо от тогава? Промени се, че започнаха да се продават всички, не само циганите. Ако погледнем реално, около себе си, колко хора познавате около вас, които участват в изборния процес, които гласуват по убеждения. Не останаха ли хората, които гласуват по убеждение и с чиста съвест в ролята на едни глупаци? Не се ли усещате в ролята на тези хора, които са се прецакали, за да не вземат уния 100 лева от лукавия и да му помогнат да продължи да властва в нашата политическа действителност? Променихме ли се към добро? Продбутват ни тезата за новите лица. Това е една много стара теза в политиката, новите лица обикновено са хора, които нямат достатъчно потенциал, кораж, енергия, възможности да завоюват обществено доверие, да завоюват политическо доверие. И наметнали фалшивата мантия на експертността, се парашутират с помощта на техните задкулисти покровители. Финансови, политически, олигархични, понякога и задгранични. Ако ние очакваме, че тези нови лица, ще направят оная промяна, която да донесе справедливост в България, това е толкова несъстоятелно, че по-добре самите ние да не се занимаваме с политически процеси. Друга теза, която много често напоследък забравяме, това е тезата за корупцията. Вярно е, че корупцията е нещо, което много трудно се доказва. Но извън това, всеки един от вас, уважаеми зрители, има допир до някакъв вид обществени средства. Без значение дали става про за общински средства, дали става про за държавни средства, дали става въпрос за обществени поръчки, за фондове и така нататък. Има ли дори една обществена поръчка, дори една процедура, която не е предопределена предварително? Знае ли някой такава поръчка, може ли да я даде за пример? Как се примирихме с всичко това? Как позволихме на тези хора, с огризките, които ни подмятат по време на избори и купуват гласове, след това да си осигуряват продължение на години наред милиарди, милиарди? Как можахме да се приспим до такава степен, че да не се интересуваме от този процес и просто да караме по течението? Превърнахме се в хора, които не просто не са способни на солидарност, а считат солидарността, готовността да помогнеш на другия за нещо живяло, за нещо минало. Да си добър, да си почтен, не се демоде. То не помага, то пречи. Общество, което поддържа подобни антиценности, не може да очаква добри резултати. Готови ли сме обаче да погледнем истината в очите? Намираме за нормално да се взимат милиарди заеми, които ще се сплащат в продължение на много дълги години, продължение на нашите деца и внуци, най-вероятно. И вместо те да се инвестират в някакви дългосрочни и смислени неща, да се раздават на калпак, за да си купиш още малко политическо време в управлението. Това ли е смисъла на взимането на един заем? Ами вие, уважаеми зрители, ако сте изпаднали в тежко финансово положение, и се чудите какво да правите и един заем от 2 от 3 хиляди лева. Ще гледате нещо да завъртите, да разработите, да си помогнете или ще викнете комшите да го изпиете за 3 дена. Парите са пари тогава, когато работят за този, който ги влага. Когато просто отиват на калпак, те са разпилени пари на вятъра. А когато ще ги връща някой друг, прекрасно. Друга ужасяваща характеристика на днешното българско общество това е чакането на някой друг да ни оправи, на някой друг отвън. Това най-вероятно е някаква историческа препата от времената, в които очаквахме дядо Иван, очаквахме по-големия брат и някакси живеехме в иллюзорното спокойствие, че когато той взима решенията вместо нас, той ще сбърка. Ако нещо хубаво стане, ние първи ще изтичаме да се наредим на опашката. Но ако се случи нещо лошо, тогава не сме виновни и ние. Така се раждат шушумиги. Така не се раждат свободни и почтени хора. Вярно е, че днес ние сме част от семейството на богатите и на най-проспериращите нации, а именно Европейския съюз. Какво обаче ние се умяхме да привнесем в този Европейски съюз? Какъв е нашия уникален принос във всичко това? Съумяхме ли да направим така, че да станем истински равноправен партньор? И имаме ли нашата ниша, която сме заели? Знаем ли какво целим? Когато говорим за всичко това, с много голяма тъга и преклонение, си спомням, великото поколение на западни политически лидери от края на комунистическия режим, края на 80-те, началото на 90-те години. Имам предвид президента на Съединените щати Роналд Рейган, имам предвид министър-председател на Великобритания баронеса Маргарет Тачър, имам предвид федералния канцлер на Германия Хелмут Кол, който се умяда направи обединението на Германия без капка кръв и имам предвид, разбира се, и не по-малко достойния и почтен техен съюзник от а, източния блок, а, тогавашния лидер в Съветския съюз, Михаил Горбачов. И си мисля, какво ли биха казали тези хора днес, ако могат да станат за една минута и да погледнат, в какво се превърна света, за който те работиха и който толкова щастливо решиха, че е победил завинаги. Дали днешния свят отговаря и на надеждите на онези милиони българи, които в началото на демокрацията искрено и с цялата си душа напълниха площадите на цяла България. Забравихме, скъпи приятели, да контактуваме с децата си. Побъркани във вечния стремеж да изкарваме пари, да ходи на работа, да ги осигуряваме и така нататък, ние спряхме да контактуваме с тях. Спряхме да знаем какво мислят, Спряхме да знаем какво правят, и затова 15 или 20 минути в деня, когато сте заедно на вечеря, крайно не са достатъчни. Всички тези неща някак естествено ще завършат и с това, че забравихме корените си, забравихме нацията си, забравихме традициите си, отвърнахме се от Бога. Летим като луди да търсим успешността, да търсим успеха, да търсим материалните придобивки. И забравихме всичко това, което ни прави нормални хора. Като резултат от всичко това, преди 30 години, когато стартира демократичния преход, по показатели ние бяхме много близо до държави като Полша, като Чехия, като Унгария и несравнимо преди държави като Румъния да не говорим за Албания. Когато хора тогава казваха, че, не ни трябва 10 или 20 години да ги оправим, да се оправим и да настигнем останалите държави, ние бяхме готови да ги убием с камън и казахме как ще чакаме 10-20 години. Скъпи приятели, минаха 30. Това е половин живот. В резултат на което не само Румъния, но и Албания вече крачи гордо и уверено преди нас, а ние живеем в сенките на своите комплекси. Това, скъпи приятели, беше един различен поглед върху нещата. Това беше моята лична диагноза на обществото ни. Тя е важна за всеки, защото никой не може да постигне щастие сам по себе си. Не можеш да бъдеш щастлив сред море от нещастни. И не можеш да очакваш справедливост сред океан от несправедливости. Огледайте се, скъпи приятели. Дайте си сметка в какво време живеем. Ядосайте се. Променете себе си. Променете държавата. Когато си сипвате една ракия тази вечер или когато продължавате на някъде, спомнете си очите на Андрея от началото на този днешен мой монолог. Спомнете си това момиче, което си отиде само за това, защото неговия баща и самото то вярваха, че нашата държава е в състояние да й осигури нормален живот. Помнете очите на Андрея, които толкова много приличат на очите на вашето дете. И се борете. Не спирайте да се борите. Защото краят е близо. Неприлично близо. Бог да пази България, вас и вашите семейства не мога да пожелая приятна вечер, защото когато този изверг, който уби това прекрасно момиче, излезе от затвора, това ще бъде след 10-12 години в най-добрия случай. Той ще бъде на 30 години. Той ще създаде своето семейство. Живота ще бъде пред него. А Андрея ще бъде там, където е и сега. В своя гроб, сред тревата на забвението, в едно перверзно общество, което е забравило какво е и какво трябва да бъде. Благодаря ви за внимание.